си ти? Какво искаш? Къде съм? Какво искате от мен? Кой си ти? Освободи ме! Здравей там. Аз съм мистер Неги. Може да не ме познаваш. Това е нормално. Отвлякохте се на цел. Да те изтезавам. Да, точно така, аз съм садист. Светни икономе. Може да се питаш, защо си тук. Лесно ще ти отговоря. Аз всъщност вече ти отговорих. Садист съм. Просто е. Ти имаш избор между тези две чаши. Ще питаш къде е уловката. Уловката е там, че едната не е разклатена. И я избираш. Избирам оранжевата. Синята казваш. Не имам предвид оранжевата. Не имаш предвид синята, нали? Не! Не! Малко съм жаден, може да спинам. Това е неразплатения. Какви страничните ефекти? Какви са? Казвай! Няма кой да те спаси. Ефекта е постоянен. Постоянен ти казвам. Няма кой да те спаси. Няма. Сега е време за некрофилстване. О, не! Не! Но! Мафака! Шляпай го сега, бий го, дай, атка. Сега очи малко. Да, давай! Шляпай го! Аз съм жив! Аз съм жив! Аз съм жив! Дай ми този прас! Халем шейк е! Добре, стига толкова с глупости за един ден.